Ето това е нашия прозорец, се вижда и Майя Новоселска, познават всички. Звука от звука на улицата, от хората минувачи. Това вече е Букурещ, музея за модерно изкуство в Румъния, в Букурещ. Има двете инсталации в музея, но тази беше отвън. Всъщност това беше нещото, което посрещаше зрителя. Това беше много интересно, защото беше на два прозореца едновременно и с тази козирка, която отгоре също от стъкло и отразяваше, се получаваше доста така визуално много интересно. И това, което ме вълнува интересно, показват на един и същи проект, на различна архитектурна среда, как това нещо променя проекта и го развива. Това е Канада, Кебек. По време на четвъртото биенале в Кебек и по повод на честването на 400 години от основаването на Кебек миналата година бяхме поканени да покажем също това. Това е миналата година на прозорците на българското посолство. По време миналата година, когато Франция за 6 месеца ръководеше Европа и всяка държава от европейските имаше по една седмица на културата на тази държава и така по някакъв начин го показвахме и там. Но тук беше, разбира се вижда най-лошо, защото прозорецът просто е малък и хиляди други проблеми, но
Миналата година също беше показан, само че нямаме документация, имаме само снимкова документация, не видео, в Шанхай, в един проект от Долу музея в Шанхай, които правиха 365 проекта за една година, че всеки ден с по един различен проект на различно место в Шанхай. Могат да си го позволят по някакъв начин, не знам откъде е парите или безплатни предоставят местата, но знам, нашето име снимки, ние тогава по това време не сме били там. Нашия беше показван в някакъв много скъп магазин, за японски магазин на витрината. Огромна витрина, тя е била с височина над 6 метра за една нощ. И всеки ден се показва на различно место. Само това, което бих допълнил, после Нина, ако има нещо да допълни, значи много интересна реакцията на тези случайни минувачи, които вървейки, изведнъж ако някой се обърне, ние сме го наблюдавали това с дни, почва през ноември и декември, защото на нощ е пълно. Всички ходят по улиците с карта, на която карта обозначена къде е. Общо взето така всички го намират, гледат. Но през другото време тече си този поток и почти никой не го забелязва. Или почти никой не дига глава, нещо мърда. И един ако се спре и погледне нагоре, след няколко минути се събира направо тълпа от 100 човека. Почват да гледат, мислят, че някой ги сочи тях, защото, както видяхте, актьорите са снимани леко, камерата е леко отдолу, така че да се получава илюзията, че все пак те гледат хората, които са върху площада, контактуват, махат и понеже ние сме седели отвънка, никой не знае, че ние сме авторите, но имало въпроси или сме чували как коментират, той ме показа мене, мисля, че се прожектира, директно се взима някой от минувачите, гледат се той или он или откъде са камерите и така. Забавно. Имаше други хора, които непременно искаха да влезат вътре, за да видят какво точно става. Бяхме си изключили звънците по време, защото имаше такова нападение. Тоест, нашата идея винаги е била по някакъв начин зрителя да не остане пасивен наблюдател, но да бъде включен, тъй като още повече при смяна на мащаба, както в случая тук с тези огромни глави, изведнъж самата сграда става част от цялата работа. Тя също сменя мащаба си и самият зрител сменя своя мащаб по някакъв много магичен начин. И така. Сега следващата инсталация е, може би, някой от вас или много от вас я видяли. Това е 2005 година на прозорците на Националната галерия в София. 2005 година директор Борис Данилов ни покани да измислим нещо да показваме в Националната галерия. И първо мислихме вътре по стаите, но това, което най-не се видя интересно, и по-провокативно, да измислиме нещо, което да е за фасадата на Националната галерия и така се роди фази на натрупване и отнемане в ограничено пространство на английски само така. И направихме този проект специално за прозорците на Националната галерия, които са прекрасни. Те са една чудесна архитектура, не знам дали сте ги заглеждали. Пропорцията е горе-долу 1,5 път височина. И понеже са много, си помислихме, че би било много интересно да се прожектира, разбира се, не върху един, а върху 4, 5, 6, 10. Но после коментирах и техническите и финансовите възможности, се спряхме върху 4 от тях да се прожектира. И така се роди този проект, който какво представлява? Представлява 4, моля? Може да кажеш какъв екран, тъй като имаш проблем за пари. 4 ръце, които се спускат отгоре и манипулират, може би, неорганичната материя, която съществува, пръста, земята. Значи, тези ръце
сипват пръст в прозорците, в помещението, илюзията на тази стая, която е отзад зад прозореца. Насипват я, наслагват я, натъпват я, по някакъв начин я чистят, докато напълнят прозореца догоре, след което в момента, в който той целият стане черен, пълен с тази пръст, започват да отнемат отгоре, докато се стигне отново до празното пространство и после отново насипване и така този безкрайен процес на натрупване и отнемане, който може да символизира всичко, тази цикличност, безкрайност и така нататък. Сега за техническата част, понеже тук говорихме за екрана за обратна прожекция, там разбира се трябва да се пестят пари и какво направихме? Покрихме прозорците с обикновен пауз, което си действа много добре. Значи, ако искате да правите някой път прожекция върху прозорците, пауза също става добре. Никой не знае какво е пауз. Как сме говорили за хартия? За още по-малко, може би го знаете. Сега не е същото, но примерно губи едно 10-20%, което не е толкова тотално. Хубавото е на тези прозорци, че те наистина имат огромна видимост. Отпред е площада пред Националната галерия, после сега като е разчистено след мавзолея, още почти от Народния театър се виждаха тези ръце и доста хора са го забелязали. Как го снимахме, за да може все пак това нещо да бъде илюзия, че отзад е едно затворено пространство, както и задават в ограничено пространство, което се пълни догоре с пръст. Ние конструирахме една кутия с пропорциите на прозореца, с три страни, бели, светли, много светло-сиво, почти бели, и отпред я покрихме с плексиглас, който не отразява, леко матов плексиглас, все пак да няма рефлекс, защото камерата, в случаите знаете не го вижда, но камерата лови всеки рефлекс. И така, в тази кутия бъркайки, пълнайки я, камерата е статична, заснема и после илюзията ни се получи, че това е почти една стая зад прозорците, в която се пълни и изпразва. Това нещо беше 2005 година, почна края на август и мисля, че цели или по-голямата част от септември беше на прозорците на Националната галерия. Спонсори на този проект беше Френски институт. Те отпуснаха пари за 4-те прожектора, защото всеки прозорец е с отделен прожектор и отделен DVD плеер. Сега, тези ръце, които слагат пръста и отнемат, за да се получи тази цикличност и в същото време не е едно и също, се получава разминаване във времето. Значи, примерно, ако първата ръка започва от бяло пространство и започва да сипва пръст, втората вече прозорец е до половината пълен и продължава да сипва, да речеме. Третият е пълен догоре, четвъртият отново е до половината, само че пък отнема. И така постоянно се получава това движение. Не, само още една дума да кажа. Какво стана? Не знам. Добре. След това този проект, след Националната галерия, на следващата година го показахме в Музея за модерно и съвременно изкуство в Страсбург, който е един прекрасен музей, модерна сграда, хубава колекция. И ще видите каква е разликата първи път, който говорихме с различната архитектурна среда и различното место на показване. Значи същия проект е много по-добре в галерията тук в София, отколкото там. Тази модерна сграда, върху която няма прозорци, а една огромна витрина и се бяха прожектирали 4-те отделни действия върху една витрина, разграничена, разбира се, с едни малки лайсни. Илюзията е съвсем друга, на 4 прожекции. А не на нещо, което наистина става зад този прозорец, което всъщност беше и целта. Разбира се, там много харесаха, писаха някакви списания, но сега ще видите документация.